Здравейте, Майнкрафт потребители, това е моят скин, ден 131, 890. Сега ще ви покажа как да направим резиденция. Взимате една мотика, дървена, и натискате с ляв бутон. Обърках се. Отивате от другата страна и натискате с десен. И пишете следните команди. Res, select, vert. Готово. После пак наклонена черта. Res, create, res, create. И примерно да кажем мен. Ма. И резиденцията ни е готова. Сега моя събеседник ще ви покаже, че не може да чупи. Сега ще виждате, щупи нещо. Не може. Сега вижте, че аз мога. Оп. Сега. Пишем, за да го добавим, трябва да влезем точно в резиденцията и пишем res set rings trusted, разбрахте ли? И правим се true. И съм готов. Сега ще ви покажа. Удалечавам се, за да видите. Видяхте ли? Това беше всичко за днес. Чаквайте други клипове от мен. Ден 131. И от Drinks. И от... Чао! Без